Здравейте, социална мрежа започва. А земният път на Мими приключи. Тя беше на 6 години и се бореше с левкемия. За втори път. Лечението ѝ беше съпроводено със скандал. Семейството чака почти 2 месеца здравната каса да одобри плащане на лекарства. Следват неясноти около сребряването на фактурата и разполагането с дарителската сметка на Мими. Но това вече едва ли има значение, защото Мария си отиде. Във Фейсбук родителите ѝ написаха: погледнете към небето. По-чисто е, нали? Нашето слънчице язди кончета и зелените небесни поляни. Няма системи, няма бели престилки и болка няма. Мими е свободна. Изпраща ангелски целувки на всички вас, които повярвахте в нея. Почивай в мир, Мими. Вижте темите и гостите ни днес. В социална мрежа очаквайте. Хората с деменция са особено уязвима група, най-вече в България, поради големия процент застаряващо население. Как се осигурява диагностиката, лечението и грижите за хората с деменция у нас? Разговор с академик Лъчезар Трайков. В навечерието на Световния ден на бежанеца, какви са нагласите на българите спрямо чуждите имигранти и кой как определя статута, правата и задълженията им? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Хората с деменция са особено уязвима и бързо нарастваща група в целия свят. Сред най-засегнатите страни е България, поради големия процент застаряващо население и увеличаване продължителността на живота. Екипът по дементология на академик Лъчезар Трайков от клиниката по нервни болести на Александровска болница чрез Българското дружество по деменция организира дискусионни срещи и научен симпозиум по актуални проблеми на диагностиката, лечението и грижите за хората с деменция с участието на международни експерти. Мой гост е самия академик Лъчезар Трайков. Добре дошъл. Добре заварили. Благодаря за покана. Сега, вярно ли е, че деменцията засяга само хора в напреднала възраст? Предимно. Големия процент са в тази възраст. Ако между 50 и 65 години боледува 1% от населението на Земята, от 65 до 85 години става 30. Което говори за всеки трети човек, болен с деменция над 80 годишна възраст. Рисковата група само по възраст ли се определя? Пола има ли значение или други фактори? Не, пола няма почти никакво значение. Рисков фактор е ниски образователен ценз. Колкото повече четем, колкото повече учим, колкото повече дипломи имаме, толкова деменцията ще започне по-късно и ще протече по-бавно. Това е един... Това е основен фактор, който повлиява. Основен протективен фактор, да го наречем. Ще рече навсякъде, във всички класификации, ниски образователен ценз, ниското образование е рисков фактор за деменция. Какво сочи статистиката у нас през годините? Увеличават ли се засегнатите? Какъв процент са? Не повече, отколкото навсякъде по света. Всъщност, пропорцията на увеличаване се дължи главно на удължаването, както казахте във вашия анонс, удължаването средната продължителност. Сами разбирате, в развитите страни на Европа средна продължителност 84 години вече, което говори, че огромният процент от хората са в тази най-рисковата група или 30 на 100. В България тя е малко по-ниска, 6-7 до 8 години по-ниска средна продължителност, говорим за 76-77 години, което значи, че и ние сме в тази като цяло група. Не сме група. По-глупави от другите. Не сме по-глупави, не сме по-протектирани, не сме по-предпазени. Рано или късно, така или иначе, в един момент процента ще достигне 30% и в България. Това е. А грижата за болните у нас на какво ниво е? Грижата... Хубав въпрос. В интерес на истината. Тази област може и много критика да се отправи, но винаги съм бил склонен да гледаме наистина максимално обективно на ситуацията. Наскоро, както ви вихте много хубаво, ние направихме миналата седмица, имаше втора национална среща на комитет, който е поел отговорното предизвикателство да изготви национална стратегия за борба с деменциите или за работа, за ранна диагностика, да. Грижа на хората с деменция. Да не, и превенция. Нека да не се борим, да, всеки път думата ви... Всички се борят. Да. Така че тази национална група, тази национален комитет беше един път вече беше създаван
преди доста години, по времето, може би преди 10 на години, не, по-малко, 7-8, тогава започнахме работа върху тази стратегия. От тогава до днес, ден днешен, България може би остана една от малкото страни, да не кажа единствената, без стратегия в Европа, в европейските страни. Или дошло е крайно време и ние да направим необходимото за тези болни. Тези болни в България са изключително много. Нищо европейско не ни е чуждо в случая. Става дума за заболявания, за съжаление. Ще рече 100, 150 до 200 хиляди души са болните с деменция в България. Което значи, че обществото не може. Знаем, че едно зряло общество, едно общество, което проявява присъствие и комплексен подход, би трябвало действително да се интересува както от редките, така и от заболяванията с голямата частота. Този проблем не може да бъде подминат. Той изисква, поради спецификата на болестта, един болен с Алцхаймер, изисква, за съжаление, за него да се грижат ежедневно поне двама души. Или казано по друг начин, цялото семейство е ангажирано, тъй като повечето от тези болни за момента живеят в фамилни условия, в семейството си. И оттам насетне, когато стигнем до думата семейство, ангажирани хора или грижата за тях, тук има вече и какво да се желае. Сега, отчетохме по повод на тази стратегия, втора национална среща. До края на годината сме приели ангажимента да изготвим, да финализираме стратегията. Така. Отчетохме и някои позитивни. Присъстваха, искам да кажа, че стратегията се изготви изцяло под супервизията на Европейската асоциация. Лично президента на Европейската асоциация, Жан Жорж, е поел така, поел шефство или поел ангажимента да ни помогне да съдейства. Между другото, текста, който сме изготвили, е на базата на френска, немска, повечето водещи европейски стратегии в тази област. На нашата среща присъства лично и една от водещите фигури в европейската дерматология, професор Александър Курц, който доскоро беше шеф на катедрата и на голям център по дерматология в Мюнхен, в Техническия университет. И той присъства и направи изказване и слушане. Бяхме му осигурили специално превод през цялото време на срещата. И той с голямо задоволство отчети, че сме напреднали, че това, което сме представили на тази втора среща, е изключително в унисон с всички европейски практики. Какво се състои напредъка? Напредък е всъщност. Имаме доста направено в медицинската област. Или казано първата част, диагностика. Там действително може би сме най-напред. Стратегията касае диагностика и след това осигуряване на грижата след диагнозата, което е като че ли по-трудното нещо. Медицинската страна е свършена. Държавата, още един път да изкаже пак така, без да прозвучи като хвалба към министерството, но благодарност към тях. Нека за това, някой го похвали това министерство. Да, за това, че отново не бягат от предизвикателството, от топлите въпроси в обществото, горещите. В случая няколко министерства подред някакси не отбягваха да създадат отново тази група, да я възстановят, за да финализираме стратегията. Като че ли всеки се плаши от думата финанси. Трябва да кажем, че тук стратегията не касае толкова материалната страна. Не изисква и някакви специални пари, които да се излеят в тази област. Стратегията показва действително загриженост на обществото за тези болни, за техните семейства. Тя хармонизира условията. Бях изключително приятно изненадан. Аз, който се срещам през седмица, през две, през месец, кога с социалното, кога с МРРБ, кога с омбусман, кога с други структури, които с непациентски организации, които имат отношение към въпроса, бях приятно изненадан по повод на подновяването на тази група, в която има представители на всички тези сдружения и министерства и ведомства, че нашите министерства съвсем не спят, не дремат, противно на това, което се казва. Трябва да кажа, че Социалното министерство е изключително в час с проблематиката и работи много активно. Здравното министерство, пак казвам, те са си свършили до голяма там. Аз съм лично участвам, защото съм медик и мисля, че, пак казвам, диагностиката е обезпечена, е обезпечена финансово, лечението е обезпечено до голяма степен финансово от касата. И това показва, че има неща, които са свършени. Нито сме на последно място. Напротив, Александър Курц каза в някои отношения относно диагностиката. В България, като че нещата се случват много по-бързо, хората много за по-къс период достигат до правилната група, правилния екип, който може да им постави точната диагноза. Сега, това, което изисква стратегията, всъщност е да хармонизира усилията на всички тези институции.
И всички достигнахме до едно заключение, че е необходимо да има във всяка структура, по-малка и по-голяма, да не ги делим на окръжни, столица и така нататък. Навсякъде трябва да има една малка структура, която да знае. Да знае какво се прави с тези болни. В момента това уточняваме с всичките. Как ще се случи? Къде ще бъде? Дали ще бъде към общината? Дали ще бъде към други? Но, така или иначе, тази структура може да в малките населени места може да е представена от един човек. Не е нужно там да са струпани едва ли не всички участници в грижата. Не. Но този човек, към който се обърнат хората, трябва да е запознат. Трябва да има пред него ясно начертан алгоритъм. Затова пациента, след като му се сложи диагнозата, в зависимост от това какво имат нужда неговите близки и той самия, да очертае пътя му. Кога да се обърне към Социалното министерство, на какво може да разчита, в кой момент, кое му е осигурено, кое не е. На какво могат да разчитат в момента? Кога имат нужда от юридическа помощ, кога имат нужда от всичкото това нещо трябва да... Кога имат нужда от помощ относно отглеждането, било за 2 часа, за 3 часа, да остава техния близък през деня или за по-дълго време в така наречените домове за дементни хора. Всичкото това нещо е много внимателно очертано в тази така наречена стратегия. Колко време ще е необходимо според вас на практика да се въведат тези промени, да заработят? Също трябва да кажа, че някои неща вече се правят. Значи, казахме, че медицинската страна в различните големи градове на страната съществуват, екипите са създадени. Включително и не само в големите университетски, Варна, Пловдив и София и Плевен, но включително в градове като Русе, Стара Загора, Монтана, ако щете. Има екипи, има хора, които са запознати, Шумен, могат да сложат диагнозата. Оттам насетне, оказва се, че също има много отпуснати средства в момента, се подготвят така наречените домове за дневна грижа. Първият, както разбираме, е открит в Пловдив. Оттам насетне предстои още до края на годината и следващата, може би за 3 години напред, ако се не лъжа, да се изградат още 10-15 дома. Всичкото това показва, че държавата не е абдикирала от тия болни, ги е изоставила. Мисля, че много навреме идва и това, тази подновена инициатива от страна на Министерството да създаде отново групата, тъй като всичко това, което се прави в крайна сметка, трябва да работи хармонично, трябва да работи като един добре настроен часовник, който тик-така в полза на болните. Искам да се обърна и към нашите зрители с телефоните ни за връзка с студиото 0889-48-03-0889-48-05. Ако имате въпроси към нашия гост. Едно от най-тревожните неща е, че колкото и да се борим или да се грижим, за деменцията няма лечение. Да. Действително е така. За момента няма все още. Миналата година радикално лечение. Миналата година имаше една голяма надежда, която, за съжаление, в момента буксува. Това, че буксува точно това проучване... За какво говорите? Говорим за едно клинично проучване с една молекула, едно антитяло, което улавя лошия белтък в мозъка от там, където го намери и го унищожава, премахва го. А защо или буксува? Или го освобождава. Буксува, тъй като се оказа, че въпреки, че самото лечение, самата молекула, самото лекарство действа доста добре, като че ли въпреки голямата ни надежда, че сме в изключително ранна фаза, започнали лечението, оказва се, че не е много рано. Болестта е доста коварна. Трябва да кажем, че тя се дължи, както много пъти съм казвал, един белтък, който нормално го няма в мозъка, започва да се образува в клетката и извън нея и в резултат на това клетката загива, нервната клетка, неврона. И след като загиват нервни клетки, мозъка намалява по обем или, както казваме, ние атрофира. И функцията му, умствената дейност, основната функция, естествено отпада. Тя изчезва тази функция или намалява постепенно, бавно, в началото може би повече ориентацията, организацията на сложните дейности, после паметта започва и тя да страда за скорошните събития и накрая всички останали. Езика започва, обеднява, накрая се стига до пълна невъзможност за изказ, за ориентация, за подготовка на елементарна дейност, като това тенджерата, която е сложена на печката, да бъде само включен котлона и претоплена, след което е изключен. И така, елементарни действия на пръв поглед, за които се изисква обаче горе-долу поне
60-70 на 100 от нашия мозък да работи нормално. Добре, а каква е разликата между това, за което вие говорите, и естественото забравяне, старческо забравяне, което настъпва с времето, разсеяност? Разликата е в основния, в еволюцията. Нормалното забравяне не е порок, не е беда. Това, че забравяме имената на... Срещаме един човек и казваме, този съм сигурен, че ми е бил съученик в гимназията. Как се казваше? И след което пълен булкаш. След един час или по друг повод, изведнъж името изплува. Или този актьор, гледам го как се казваше и участва. Ще изброим всичките му филми, но точно името му не може. Това е така наличното доброкачествено забравяне и не е страшно. Това е така, както вие казахте, свързано с възрастта забравянето. Това, че на моменти ще ни се яви несигурност в това, особено хората, които се занимават с обучение, лекция, час и половина. И в един момент в лекцията, това казах ли ви го преди малко, обръща се лектора към аудиторията. Ако сам си даде отговор в момента, в който зададе въпрос и каже, ама разбира се, ви го казах. Така, това не е страшно. Защото при мен идват много преподаватели, интелигентни хора в различни висши училища и казват, знаете ли, почнах да се чувствам неуверен. Нишката почва да ми се губи. Когато ни се губи нишката, трябва да си веднага да се запитаме колко лекции седмично водим, дали не се преуморяваме, дали не сме натоварени допълнително с научни проекти, дали не... Или казано по друг начин, мозъкът, неговия капацитет за обработка също е сравнително ограничен, или по-скоро капацитета на вниманието. Дали не сме прекалили с недоспиването, дали не сме прекалили, дали не сме в депресивно състояние. Дали не пием повече? Това има много, много хубаво. Естествено, че има алкохолът. Знам, че няма да се хареса на много хора, но концентрирания алкохол, който в България е издигнат в култ, едва ли не, е, за съжаление, не е в полза на нашата умствена дейност. Особено неговата редовна употреба, особено неговата злоупотреба. За съжаление, ще разочаровам всички мъже. Може би, въпреки че не малко жени злоупотребяват, но алкохол концентриран, ежедневната му доза, която би могла да се справи организмът ни, без да интоксикира мозъкът, това е не повече от 30-40 грама концентрат. Или максимум едно малко питие по българските норми. Или едно малко по европейските норми, което е горе-долу там, 40 грама. Така че това е. Това да употребиме, всяка вечер да употребяваме 200 грама концентрат, е да си правиме акупунктура на мозъка директно и да оглупяваме осъзнателно, така, съзнателно. Казвал съм го на висок глас, да знаят всички, че носят отговорност за умствената си работоспособност в момента, в който посягат. Питат ме заинтересовани за здравето си колеги бяло вино всяка вечер по една-две чаши. Колко е вредно? Не е вредно. Въобще не мога да кажа, че е в червената, е минало червената линия, демаркационна. Не. Две чаши червено или две чаши бяло вино на ден няма да предизвика загуба на нервни клетки. Но същото време трябва и да упражняваме мозъка, нали така? Трябва колкото се може повече. Колкото се може повече. По какви начини? Колкото се може повече. Ами, четенето, пак ще кажа, четенето е на първо място сред всички протективни функции. Гледането на интелигентни предавания, като вашето, които предизвикват мислене, предизвикват дискусия. Важното е да развълнуват, важното е да докоснат хората и те да имат необходимост, след като свърши предаването или участието на гост като мене, да се обърнат към техните приятели, да звънат по телефона и да кажат, ти гледа ли го, чакай да ти кажа. Там има така. И да започне дискусия по въпроса. Ти чу ли? Аз чух. Ами ти знаеш ли? Ми нищо не направим така. Ми дай да променим нещо. Дай да ходим всеки ден на разходка, каза там доктора, да ходим на разходка. Ето още един протективен фактор. Простичката разходка. Един час на ден. Ако може всеки ден, ако не поне 4 пъти седмично. Също. Изключително протективна. Хората не бива да се ограничават
социалните контакти, някакси натиснати малко от идеята, че видиш ли нямат средства, особено в пенсионна възраст. И време. Особено в пенсионна възраст, повече средствата ги притискат. Те се ограничават. Ограничават инициативата си за това да направят нещо за себе си. Аз не мисля, че чак толкова проблематично маршрутката, която ще вземат от центъра на града до Златните мостове, струва 1,50 лв. Така че е достатъчно да отидат догоре и да слязат пеша додолу. Прекрасен парк е фантастичен. Сега са такива времена, такъв сезон, в който може да се прави. Може би нямат възможност всеки ден да го правят. Никой не го иска. Нека го направят два пъти седмично. През другото време парка на свободата може да отидеш и с билетче за градския транспорт. Независимо в коя част на София си. Така е с повечето градове. По-малките градове навсякъде има едно място за отдих и за разходка. Нека да не го пропуска. Естествено, не в най-топлите часове, разбира се, защото сега ще станат жегите големи. Но другото е вида на храната, която консумираме. Храната, така или иначе, навсякъде е казано средиземноморска диета. Средиземноморската диета не значи черен хайвер и сьомга. Пушена. Не, да речу само тази мисъл. Съвсем това не е средиземноморска. Това е първенюшката представа за средиземноморската диета. Средиземноморска диета са много зеленчуци, такива, каквито изобилстват в нашето ежедневие. Това е зехтина, който мисля, че до голяма степен стана достъпен за повечето хора. Това са повече риби. Всички видове риби. Черноморските риби са фантастични, много хубави, не е нужно специално да ядем маки-маки или каквото там ни дойде на ум. Друго и някакво специално. Това е средиземноморската диета. Страните около Средиземно море, Италия и Испания, имат кухня много близка до българската в много отношения. И Гърция, както знаем. Тук имаме едно припокриване на кухнята в тези региони. Може би българина малко повече отдава внимание на месцето. Нали, няма лошо. Аз не съм вегетарианец и не мисля, че трябва да си вегетарианец за мозъкът и да вика ура. Далеч съм от този смисъл. Но може би да ограничат животинските мазнини малко за сметка на растителните. Като цяло един... В България правим хубави кашкавали, хубави сирена, хубаво масло, може би все още може да се намери, но да не се прекалява. И най-вече, с възрастта, трябва мъничко да намалим калориите. Това е изключително важно. Мъничко да намалим калориите. Не е нормално да виждаме или да приемем, че видиш и с възрастта ще качим килограмите, ще отпуснем коремите, ще увеличим. Това е изключително, изключително погрешна представа. И още нещо. Не дейте да ограничавате хората над 60, социалните контакти, до общуването с внуците. Много е хубаво, прекрасно е, но не е достатъчно. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, продължаваме веднага след новините, които ще ви представи Яна Моисеева. Останете с нас.